Здравейте, колеги! Здравейте, добре дошли на поредната ни среща. Днешният вебинар е последния за месец октомври и още от този миг бих искала да ви предизвикам да следите нашата програма за месец ноември, която много скоро ще стане факт на нашия сайт. Надявам се отново с полезни и интересни предложения от наша страна. А днес ви предлагам на финала на месец октомври да поговорим за нещо много важно, нещо много актуално, нещо, което стана част от ежедневието ни. Колеги, бих искала още с първите си думи да ви кажа това, че вие сте изключително специални за нас и за това грижата за вашето професионално израстване, разбира се, е наш голям приоритет, но и грижата за вашето лично здраве, за вашият личен комфорт също е част от нашето отношение към вас. И за това поканата да бъде с нас и да ни поговори за това как да бъдем здрави, как да се пазим, какво да правим по най-добрия начин, тук е доктор Дора Георгиева. Дора Георгиева не за първи път е в нашото студио. Тя сега ще ви разкаже много интересни неща. Докато обсъждахме и подготвяхме вебинара, аз бях впечатлена от неща, които самата аз никога не бях чувала. Предполагам, че и така ще бъдете приятно изненадани от някои възможности и полезна информация. Доктор Дора Георгиева, за ваша информация, е един от малкото специалисти, да не кажа единствени, да не засегна някого, да не се бъркам в медицината, който от години свързва ни едно така познанство, много хубаво в областта на образованието, свързано с, тя ще каже, обгрижване на болката, център на болката, компютърна диагностика за толерантност към храни и напитки е нейната, така, акцента в нейното портфолио. Дора, добре дошла. Ако нещо искаш да прибавиш към своето богато професионално портфолио, те моля да го направиш самата ти, за да не навляза неподготвена в медицинската терминология. Така че заповядай, добре дошла. Имаш страхотна публика вече. Благодаря много. Благодаря за поканата и за възможността наистина да говоря за неща, за които по-малко се говори, по-малко се знае. По отношение на Центъра за болката, който ръководих 10 години и той беше в университетска болница по ортопедия Горна баня с 10 годишно преподаване, обучение на колегите за лечение на болката. Той беше, мисля, единствения тогава. Имаше малко кабинети, занимание, лечение, обръщане на внимание на болката, който е най-сериозният усет в човешкото тяло. Всеки иска да не го боли, когато има болка. Да си спомням с много умиление за това време, което мина там. Трябва да кажа, че аз съм анестезиолог реаниматор, човека, който най-накрая говори с уважение към колегите и с респект към всички хора, които моля да се пазят, защото COVID има и ще продължава да има. COVID, с който живеем и колко дълго ще продължим да живеем, просто никой не може да прогнозира. Разбира се, много важно е храненето и аз години наред от този хранителен вегатест, който определя личните храни, които трябва да употребяваме. Това, което се прави с личните храни, да се изготви съответната диета за заболяванията, които хората имат. За съжаление, българите никога не идват с една диагноза. Той не е над нормално тегло, а просто е за здраве и здравословно хранене. На тази тема ще говорим и сега. Вирусът и храненето. Какво е полезно да знаем? Много важно е да кажем, че COVID е едно инфекциозно заболяване. То се новооткрития коронавирус, извинявайте, че се запъвам, но така бях свидетел на доста тежки осложнения на мои колеги и съм развълнувана на тази тема, затова и пожелах и да говоря за нея, за да се пазим.
новият коронавирус причинява инфекция специфична. И както към всеки вирус, ние трябва да се отнасяме с голямо, голямо внимание и индивидуално. Той обаче какво ни показа? Единствената за мен полезна сесия, т.е. извод е, че той ни подчерта, показа, че за да сме здрави и за да имаме здрав имунитет, здрав имунен отговор, това е единственият начин, по който можем да създадем здравен организъм, с което да се опълчим или да се противопоставим до степен, ако се бъдем засегнати, да минем в най-лесния вариант, да не стигаме до реанимационните сектори. Да има здрава имунна система е важно. Само да спомена това, което много хора вече знаят, но все пак трябва да го кажа, че имам два вида имунитет. Единия е нашият вроден имунитет. Той е неспецифичен. Той реагира на всичко, което влиза в организма като патоген, като вредител. Той просто веднага реагира. Това е една вродена и на първа линия защита на организма ни. Другото, което втория имунитет, който е също важен, основно най-важен, е така наречен адаптивен имунен отговор. Тялото познава в много случаи, за разлика от COVID, организмът не е запознат с този вирусен носител и когато той не е познат, няма специфичен отговор към него. Все още нямаме антигени, с които ние да лекуваме, ние да почнем да му се противопоставяме. Във всички случаи... Ами, Дора, ако на наш език, в педагогиката, сякаш когато ученикът не си е подготвил урока, той не може да си реши задачата и да си изпълни упражнението. Нещо такова ли се случва в нашия организъм? Общо взето да, но въпросът е, че двата имунитета работят заедно и образуват така наречената имунна система, за която ние се борим да я поддържаме в добра кондиция, т.е. в добро здраве, за да може наистина да се противопостави на този коронавирус. Аз отнасям с респект и уважение към коронавируса, но и с дълбоко съжаление казвам, че все още се борим с нещата, но ще имам възможността да покажа новостите, някои новости, които още не са познати, като помощ за неговото лечение. Кои рискови фактори, кои хора най-много боледуват? Тези, които са с слаба имунна система, с високи стресови нива. Стресът, който ни съпътства, който причинява много голяма част от нашите заболявания, това всички го знаем. Тези, които имат засягане с сърдечна, белодробна, тези заболявания, тези, които имат диабет, първи, втори тип, затлъстяването или наднорменото тегло. Този фактор като рисков беше доста пренебрегнат в началото, когато се появи коронавируса. Но се оказа, че затлъстяването е огромен здравословен проблем. Проблем е, защото милиони хора са засегнати, всеки шестия с затлъстяване, всеки втори или третия с наднормено тегло, това е в най-общ план, говоря за статистиките световните. Имаме, разбира се, различни фактори, които водят до тези рискови фактори, до тези причинители. Генетични фактори. Генетични фактори, сега смея да твърдя, че генетиката работи на много високи нива. Веднага се включиха и те показаха, доказаха, че има заболяване. COVID има генетично разпространение, те генетична причина. Така че там също се работи и се надявам, че те ще стигнат много бързо до помощно изследване, до помощни резултати, с които ни да помогнат при нас. Пушенето е рисков фактор. Въобще да не се успокояват пушачите, че няма да ги засегне това. Когато един бял дроб е увреден от тютюневия дим, самите белодробни клетки, така наречените алвеоли, са доста увредени. Така че голяма част от тези, които стигат до реанимациите, са пушачи. Това показва статистиката.
възрастта. Бих започнала от нея. В началото, когато все още нямахме опит, се каза така: да пазим възрастните хора, нашите родители, нашите баби, защото децата, младите хора по-леко прекарват. Така че тези хора да ги пазим. Оказа се, научното доказателство е следното, че децата могат да пренасят коронавируса толкова значимо, колкото и възрастните. Значи те могат да имат и по-голям брой, да понесат по-голям брой вирусна натегаемост или не знам точно как да го обясня по-простичко, но те са най-лесните разпространители на вируса. Защото голяма част от децата го прикарват на крак, не може да се разбере, че са вирусоносители, но научните доказателства, които направиха и публикуваха колегите, казват как ние да обърнем внимание на тази възрастова група, защото при една повторна засилване, тласък на епидемията, както сега сме в момента, тя ще бъде най-много в тази възраст на учениците, когато започнат учебните занимания и така нататък. И ние сега сме свидетели на това, за съжаление. Това е предупреждение, това е не предупреждение, а възможност да се покаже, че трябва да внимаваме и с този сектор най-много, защото това са нашите деца все пак. Да не бъдем така обхванати от мнението, че ами децата не се заразяват, не трябва да правим нищо за тях. Не. Преди всичко да пазим младите хора и децата. Възрастните, да, те имат много заболявания, но за нас е много важно младите хора и децата. Така си представям имунната система. Когато имаме здрава система, при която имаме едно хубаво балансирано хранене, сме си направили, не си пречим със самата храна. Когато така сме намалили стреса, че нищо не ни дразни, нищо не ни предизвика напълняване, нерви, безсъние и така нататък. Когато имаме желаното тегло, така хубаво направено, не сме си надъбеляли. И имаме толкова добра физическа активност, че ни позволява да правим някакви такива упражнения. И достатъчен качествен сън. Това май беше пожелание за 22 век, сякаш. Нашите колеги сигурно са се разпознали в този профил, аз не. Всички се разпознаваме в това и това е много хубавото. Всеки си казва, аз не в едното съм, нали? Ако в друго не, в това съм. Но аз искам да се спра на затълстяването като фактор, който е утежняващ COVID-инфекцията, на която в началото не се отдаде голямо значение. Разбира се, генетичните фактори имат значение. Генетичните фактори, в случая говорим за наследствените напълнявания, хора, които са целият род ми е дебеличък и баба ми беше дебеличка и родителите ми сега и децата ми трябва да бъдат. Ние трябва да се погрижим за тях чрез правилно хранене, движение, те да не се чувстват потиснати. В повечето случаи ние виждаме в училищата подигравките към тези деца. Това не трябва да го допускаме. А и в служебните си места, където все пак по-едричките хора винаги се чувстват потиснати от дадени ситуации. Имаме недостатъчен, некачествен сън. За какво говорим? Хормонът мелатонин е този, който ни кара да спим. Той се произвежда от една жлезичка, която е много малка, казва се епифиза. Напоследък се доказа, че от други клетки може да се отделя. Той е този, който ни осигурява нашия сън. Без него ние не можем да живеем. Той е един много силен антистресов хормон. Без него няма как да осъществим нашия живот. Когато ние не спим достатъчно, имаме високи стресови нива. Кортизол и всички останали са толкова високи, че ние треперим без да знаем защо треперим. Ние започваме да имаме главоболие без да знаем защо го имаме, без да имаме причина реална, да се ядосваме, да излизаме от стрес, да имаме агресивно поведение, което наистина наблюдаваме много често. Много често имаме депресивни състояния, нежелание, отчаяност и така нататък.
Стресът е многокомпонентен. Острия се минава, стресираш се, минава, дига ти се кортизола, когато явно не те е смачкала, стресирала те, защитила те. Но това всеки ден, да имаш стресогени фактори, много тежко и неприятно състояние за всички от нас. Трябва да кажа, че този хормон трябва ние да го поддържаме и да го увеличаваме по някакъв начин, да го запазим като такъв, който да осигури нашето здраве. Има средства, които са нови, но едно изследване е направено, когато карвайки, вливайки мелатонин интравеносно при хора, които са в COVID-отделенията, в реанимационните сектори, заедно с глутатион, за който ще кажа по-нататък, и витамин С, месец юли са излекувани 400 души в реанимационни, от реанимационни отделения. И това е голямо постижение. Ти вкарваш един от най-мощните антиоксиданти, какъвто е мелатонина, в помощ на това лечение, което по-трудно намираше така изход. Ние виждаме колко смъртни случаи има в целия свят, разбира се. Аз бих показала ето как изглежда нещо, което не се прави интравенозно, а нещо, което не можем да поставим върху кожата си. Това са едни нанобионанотехнологично направени лепенчици, които не съдържат химия, не съдържат медикаменти, лекарства, нищо. Те работят на принципа на биостимулацията. Тоест, поставяш ги на определено место в организма и те стимулират собствения тип мелатонин, който се произвежда, да го произвеждаме в по-добро качество и в по-добра форма. Да, тук ми светна, стана по-приятно. Да, и по-добър образа, да. Да, да. Е, да, все пак трябва да изглеждам, че съм си сложила паче за тъм, който да ме кара. Да, в нашия офис осветлението е смарт и когато нали, няма много движение, то започва да намалява, за да няма енергии. А няма ще става от време на време. Може ли да става на време? Така ще здравейте. Да. Докато ти така поемеш въздух, уважаема Роси, която ни питахте, може би се включихте малко по-късно. Да, доктор Георгиева точно това каза за децата, че те са носители и че те са едни от най-големите и така потенциални носители на COVID. Но накрая ще кажем за въпросите и отговорите, така че нека да слушаме сега. Дора, заповядайте. Добре. Другото, което говорим за затлъстяването като фактор, освен некачествения сън, ние имаме намаляване на собствения ни най-важен антистрес, най-важния глутатион. Това е нашия цар, как управител нашия организъм. Ние се раждаме с производството на глутатион. Това е съставка в организма, която се отделя от като се родим, докато живеем. С възрастта той намалява. Но без него нямаме жизненост. Той се увеличава и е с високи нива. И аз не мога да изреда всички неща, които подобрява глутатиона. Но поставям по същия начин интравенозно в тази група хора, за която казах, с мелатонина и глутатиона, които са извели 400 души, заедно с витамин С от реанимационния сектор. Здрави! И то за много кратък период. Глутатиона е молекулен антиоксидант, т.е. произвежда се във всички наши молекулни клетки. С възрастта, за съжаление, както мелатонина, така и глутатиона намаляват. Затова имаме по-голямо безсъние. Напредвайки с възрастта, страдаме от безсъние по-често. Когато нямаме защитата на глутатиона, по-тежко протичат всички наши заболявания, включително и COVID. И когато, например, да се върна за пушачите, са потърсили какъв е механизма, защо и пушачите са в доста по-висока процент
в реанимационните сектори, тогава се изчислило и се е видяло, че количеството на глутатиона е много малък в белия дроб. И това се счита като една от причините за тези тежки, наред с ниските нива на витамин D, за които се установи, че колкото по-нисък е витамин D, толкова по-силна е така наречената буря в белите дробове, което причинява смъртните случаи. Така че, заедно с мелатонина, действат глутатиона, заедно с мелатонина, правят наистина една светлинка в тунела за бъдещото лечение на COVID. Това са двете новости, които с радост побързах да ги представя, научни новости. И така, кажете. Да, исках да те попитам, има ли норма и каква е тя за нивото на витамин D в организма, за да считаме, че сме в норма? Ние винаги сме под норма, за съжаление. Така че нормата изследва се витамин D, количество витамин D според нормата, която изследването показва, витамин D се назначава и се пие. Добре е да се пие в този, който е на капки, но там трябва да се дозира. При децата е задължително да го прилагаме. От най-малка възраст, много моля всички родители, знам, че те си се обичат децата, гледат ги, но да не забравят и този фактор, защото само с храната, която съдържа витамин D, няма да можем да покрием количествата, които са ни нужни. И защото витамин D слънчевия е най-чистия, най-важният, който винаги ще остане при нас. Само че възрастните хора, кожата им по-малко приема слънчевите лъчи, за да бъде той най-сигурен при тях. Това е, което исках да кажа в това представяне като новост. Освен това, за стреса. Ние винаги говорим стрес, стрес, стрес. Има такава лепенка и за намаляване на стреса. Казва се, няма да кажа как, защото знам, че не трябва да говоря, може би, тези неща. Но има пак лепенка, която, когато се постави, повишава нашата съпротивителна сила срещу стреса, т.е. намалява стресовите хормони. Взема се кръв и следват се стресовите хормони и след на 5-та, 10-та, 15-та до 20-та минута хормоните, стресовите в кръвта стигат до горна граница на нормата. Това с медикаменти няма как да го постигнем. Това е така наречената парасимпатикова нервна система. Иначе за другата имаме много медикаменти за нервната система, всякакви и всичко. Това са новостите, които исках да кажа като помощ в борбата ни за добрия имунитет и в борбата ни с COVID-19. Разбира се, за социалните и икономическите фактори не искам да говоря сега в момента, защото знаем, че икономическите възможности на хората не са добри, но колкото и да не са добри, просто да ползваме само това, което е полезно, а не да се прехвърляме на тези неща, които са вредни и всички ги знаем, че са вредни. Да пазим децата, защото те са най-уязвими. Така ми се струва, че бих могла по-добре да се справя с това, което искам като изложение. Какви са рисковете? Ние всички ги знаем, но нека да си ги припомним, че затлъстяването над нормалното тегло и затлъстяването са рискови фактори, които са значими за инсулиновата резистентност, за диабет тип 1 и 2, за високите холестероли и триглицериди, които едва ли не всеки втори човек има. Аз като правя този вегатест, той е просто почти няма човек без такива отклонения за нещата. Разбира се, раковите заболявания, хроничните белодробни заболявания. Когато говорим за тях, бих се върнала по-точно пак за нашия сън. Мелатонина осигурява качествен сън, намалява хъркането, намалява сънната апнея. Знаем колко хора имат сънна апнея. Много често някои от тях просто почиват в съня си. Идеята щастливец умря в съня си не е добра, не е имало кой да го побутне, за да продиша. И това е един проблем, с който много често се сблъсквам лично аз. И тогава трябва наистина да имаме едно
хубаво правилно хранене, специфично за тази диагноза и една двигателна активност, за която ние просто се правим, че не знаем. Просто е така, ами по-нататък, айде утре ще изляза, утре ще направя нещо. Не. Разбира се, подаграта, артритите и така нататък не са най-добрия вариант за нас. Ето за какво говорим. Дойде реда, за да кажа това, което исках да кажа. Как да се храним при затлъстяване? Процента за затлъстяването при децата е много висок. Ние в Европа сме на пето място по затлъстяване над нормално тегло. Много бих искала, независимо от ситуацията, каквато и ще да е, просто да научим децата си да се хранят правилно, като не им разрешаваме да дадат това, което не трябва. Да не казваме, на, вземи, купи си. Както всички казват, ами добре, вземи, носи, ето ти кутийката с храна или сандвича за училище или ябълката. Детето не иска, защото го е срам. Не може да го е срам детенцето. Няма да му даваме парички да си купува най-вредните неща, които навсякъде ги има в извън училищните му, близки до училищата, лавките, какво е това, което не трябва, разбира се. Не искам да засегна никой с тази моя констатация. Това е информация, която не е моя. Аз вземам от родителите, от пациентите, които идват. Нали? Не бих искала никой да обида с това. Какво трябва да имаме правилно, което изисква нашия организъм? Всичките неща от хранителната единица, без да имат голяма обработка. Да имат протеини съдържащи, да имат въглехидрати, да имат фибри. Аз мисля, че всички виждат. Оставила съм слайда по-дълго време, за да може всеки да види, че всички групи храни има включено за намаляване на... Но няма да включим и обработените, които са тежки. Аз си бях обещала забранителни неща да няма тук. Това е забранено, това е разрешено. Само каквото е разрешено да може да се включи. Само позитивно, да. Но ето ги и зеленчуците, групата зеленчуци. До сега бяха вълтъците, протеините, както и да ги знаем. Ето ги другите неща. Бих само казала, че да не забравяме да научим нашите деца. Сега ще помахам да светне. Не иска да светне. Да. Съжалявам. Така. Бих искала да помоля бабите да не правят микици, пържени филийки на децата си, да се включат тези бавни въглехидрати, които са изключително важни за детския организъм, без да се спирам за състава на храните. Имали ли сте чувството, че свършвате с яденето, но стояли толкова много, че вече ви е дошло до всякъде. Просто се прияли до козирката, както казват хората. И в крайна сметка свършвате и след 5 минути имате същия зверски глад, който преди да седнете да седете. И какво е обяснението обаче? Имаме от неправилното хранене, имаме резистентност към така наречения хормон лептин, който трябва да сигнализира на мозъка, че стомахът е пълен. Само че мозъкът не разпознава, че вие сте се наяли. Той мисли, че сте гладни, защото до него не е достигнала информация, че вече сте стигнали до края на яденето си, до горе. Много е добре да научим децата от малки да дърчат храната. Отделяйте 20 минути, поне 20 минути на едно хранене, поне 20 минути. Необработената храна, лапната и почти без да е издъвкана глътната, не е най-добрия вариант нито за усвояване на полезните неща, заради които ядем, нито ще ни спести безкрайния глад. Вечно гладен. Като каже някой, значи той прави каквото не трябва за себе си. Трябва да кажем, че когато ние не се вслушваме в съветите, които... Те са общи, те даже не са съвети, но нещата, които ние знаем, нашите баби са казвали дърче 20 пъти тогава приглътни. Да, да. Запомним си за моята баба, която точно... да, в детството. Да, 20 пъти, това съм го запомнила, ето.
Ами, така или иначе, това са неща, които толкова много ги знаем, че става ми неудобно да ги говоря, но трябва някакси да се припомнят на хората. Вечно сме забързани. Не може да кажем в училищата, където се хранят децата, малките особено, яш по-бързо, яш по-бързо. Не, яш по-бързо, дъвчи храната, защото то си има определено време. Там им дават време, половин час на децата или колко, не знам. Но, напротив, трябва хората им кажат, сдъвчи си, не гълтай бързо, сдъвчи, за да може. Има толкова деца, има със затълстяване и наднормено тегло, това се готвят за бъдещи диабетици. Съжалявам, майки, родители, баби, учители, преподаватели, моята молба е за децата, много ви моля, те трябва да растат със своите си навици, а ние ги създаваме и вкъщи, в училище. Не може училището да даде всичко, не може родителите да дадат всичко. Нали? Трябва да имаме един баланс в грижата за детето. Даже и да изследваме децата, виждаме, че и витамин D-то не има достатъчно, и желязото не има достатъчно, и така нататък. Ако трябва да говорим за недостатъчния сън, той променя и този хормон, който е на глада, той се казва грелин. Той е висок при безсъние, т.е. той алармира. Яш, не е простичко обяснено така. Така че ние наистина трябва да се грижим за нашето хранене. Долу съм насочила някои храни, които можем да храним, за да можем да поддържаме. На хубавите чмик, виждате се орехи, това са все неща, които можем да си позволим. Гъби, за тази овесена каша, за която аз пледирам да се дава на децата, тя осигурява баланс, хормоналния баланс, а не активния глад. Достигам до любимата ми тема – двигателна активност. Знаем какво значи ежедневната двигателна активност. Знаем, че тя намалява тлъстините. Знаем, че нашата диета е тази, т.е. храненето, защото храненето не винаги е диета, диета е, когато имам някакво заболяване, трябва да бъде балансирано, т.е. да имаме закуска, обяд, вечеря и две междинни хранения, но закуската да не е в 10 часа, когато съм се събудил. Добре е, препоръчвам закуската да бъде до 8-8,5 часа, тогава вече инсулина си върши своята работа, т.е. се отделя в добри количества, може да участва в това обменно, условно казано, обработка на храните, междинно да дадете на ябълка или на круша на детето в училище, между 12 и 2 навсякъде обяда е такъв, така че това е добър вариант. Една следобедна или зеленчук или плод, каквото имате, дайте на детето, и вечеря. Иначе еднократно хранене, не изтъпчим цялото количество храна, което трябва да издем на едно ядене. Това просто не може, няма как да се справи организма с него. И това, което исках да кажа, че сутрин може да правим 15 минути заедно с нашите деца вкъщи, колкото и рано да ставаме, колкото и да ни е криво, колкото и да ни се спи. Станете, клекнете, направете няколко лицеви опори заедно с децата. Между другото, има съобщения, в които се казва, че ако ние сутринта раздвижим си на 15 минути, с каквото можем, какъвто и вид спортна техника вкъщи можем да използваме, след това като закусим, не се чувстваме гладни до обяд. Защото много хора казват, аз не ям сутрин, защото цял ден след това до обяд съм гладен. Това просто ви спестява това опасение, което вие имате. Вечер, вместо на телевизията нон-стоп, седнали, легнали и така нататък. Не, че нямаме нужда, но научете се да направите децата си заедно. Щом тати и мама правят, и децата ще правят някаква гимнастика, някакво нещо на тях любимо, на тях интересно. Много е важно това. Това няма обществото как да ви го даде. Това личната среда я дава. На всички ни е дошло до много до високо от негативности. Това поне да направим за нас и за децата, и калориите, които трупаме, килограмите, 70,4% са от обработените храни. Салами, колбаси, всичко, което пакетирано говори, но зеленчуците са скромните около 1%. Така че искаме всичко за нас, но трябва да дадем и малко повече от нас в участието си в това хранене на децата.
искам да се върна на глутатиона, който, за който говорих и който е изключително, казах, най-мощният антиоксидант, който се съдържа в човешкото тяло. Тук съм посочила храните, които са. Бих разширила обсега на глутатиона, който, ако ми разрешите, трябва да пазим. До 25 години се отделят всички клетки, както казах, след това намалява. Той участва във всичките защитни функции, механизми за функции на всички органи и системи в човешкото тяло. Без него няма живот. Правят изследвания от 20 годишни до 90-столетници и се оказва, че хората, които са доживели до столетие, 98 години, имат много по-високо съдържание на глутатион от групата на 40-годишните, например. Това означава лоша външна среда, лоша хигиена, високи стресови нива, некачествено хранене, некачествен режим. Нещо като половината от тези неща ние можем да ги коригираме. Глутатиона поддържа всяка една наша функция, с възрастта намалява. И ние трябва да направим, аз мисля, че показах тази една от лепечиците, които като се сложи, се повишава глутатиона в кръвта с 300%. 300% ти да увеличиш собственото си производство на този най-мощен антиоксидант, без който организма не може да съществува, не може да живее, нали, разболява се, поранен, после скъсява година диапазона на възрастовите граници на нашия живот. Това е изключително важно. И това е важно по отношение на справянето ни с въпросния COVID, за който говорих. Да, за който аз предварително казах, че тази комбинация е печеливша комбинация. Дали ще се приеме, дали ще се използва масово, аз това просто не мога да кажа, но това са 400 души спасени с инжектирането на хормона. Тоест, това е като едно специфично лечение. По-нагоре имаше въпрос. Допълнително лечение. Да, допълнително лечение към стандартните. Това не е основното лечение. Да, това е допълнително приложение на нещата, които могат да се направят. Да. Защото ние виждаме, че самата пък и картина на COVID-инфекцията се променя във времето. Нали? Виждаме, едни фактори излязаха напред, сега и за други фактори, които пречат. Имаме един опит, показа се, че това, което правим с апаратните техники, дали да се приложат или не, имаше големи спорове в медицинските сестри, говоряки като анестезиолог вече, дали е полезно, дали не е полезно. Считаше се, че това увреждане на белия дроб едва ли не е от това дишане, което правим. А сега се оказа, че там няма и глутатион, там няма и витамин D, нали? Разбирате. Това вече науката почна да го... 91% от смъртните случаи имат ниски нива на глутатион. Това е което е доказано. Това е справка. От смъртните случаи на... Да, умрялите. Извинявам се, че казвам думата умрял, но нямам каква дума да кажа. Да. Умрели хора, има направено изследване. Тогава виждат, че глутатиона в алвеоларните, в белодробните клетки, където там става основната обмяна на нашите жизнени функции и така нататък, имат ниски нива на глутатиона. Това са, бих казала, изследвания, които науката казва. Дали и колко ние ще се справим с това, просто не мога да кажа. И при мен пак стана малко тъмничко. А това са храните, които могат да кодесират. Аз за това го задържах тук, да си им видят хората, ако някой не може да ги прочета, ще ги кажа. Но това са всичките, които ние ползваме. И спанака, и чесъна, и тиквата, и яйцата, и бадемите, и орехите. Нали? Имаме и кадърлото зеле. Когато тези храни, голяма част от тях не могат да се консумират директно, като аспежите, като броколите, те се обработват? Обработват се, да. Верно, топлинната обработка намалява нещата. Но, например, те всъщност само аспержите тук, както гледам, са повече, позволявам се да погледам. Броколите, може би?
А карфиола може да се яде суров. Броколите. Да, карфиола може да се хапва суров. Обработката на броколите ври водата, потапят се за 3-4 минути и се варят. Не, дългата обработка на броколите ги прави много вкусно ядене, но с намалени количества. Затова те се потапят, умеква малко. Варите ги с цетката и след това си ги вкусявате като салатка или гарнитурка или нещо от този род. Да, да. Добре. И бих минала нататък за витамин D. Великият витамин D, който е мощен имунен модулатор. Няма да изреждам какво прави, защото няма функция в човешкия организъм, която да не е засегната от него, така се оказа. Дефицита на витамин D е посъвместен в целия свят, особено в държавите с климат, в който нямаме слънчево излъчване достатъчно добре. Витамин D, който трябва да се получава чрез кожата при хората с по-тъмна кожа, по-трудно могат да получат слънчеви витамин D. Малко по-трудничко се и по-точно малко по-малки количества имаме при тях. Така че витамин D е нещо, с което ние живеем, с дефицита на витамин D. Имаме добавки, които обаче трябва да ги следим като количество, за да не превишим дозата. Това е категорично правилно. Децата бих помолила да се грижат и в зимните месеци, когато могат, когато е възможно. Достатъчно е само ръчичките до някъде да се покажат за 10-15 минути на слънце, да си получат слънчевия витамин D. Няма как да изстинат. В България страдаме от това да не изстине детето. Шалове, всичко се ги увиваме като пашкули, но имат нива, в които можем да ги изложим малко на слънце. Не говоря за лятното слънце, което да ползваме. Сега есенни дни също имаме слънчевички. Не говорим да бъде голо детето, но просто да бъде показано. Във всички случаи можем да даваме рибеното масло по всяко време на децата. Никак няма да е излишно и те няма как да не го харесат. Гълтат си капсулката и толкова, така че нямаме как да говориме. Много често яйчицата забравяме да даваме на децата. Яйцата са нещо, което, особено жълтъка на яйцето, той събира вътре в него си всички неща, които трябват за човешкия организъм. Искам да... Така че без витамин D няма как да стане. Слънчевият витамин D е много хубав, т.е. се счита за един от най-сигурните, да използваме благоприятното положение на страната ни. Всъщност, наистина ние сме облагодетелствени в този район, в който ние живеем, защото е добро слънце. Нито много силно, нито много слабо, но достатъчно. Витамин C. Мощният антиоксидант. Неговата сила на витамин С-то е, че увеличава производството на тези бели кръвни клетки, които пряко участват в създаването на имунната функция. Айде простичко казано така. Имаме много такъв здрав имунен отговор. С това казваме ящи плодове и зеленчуци. Витамин С няма продукт, в който да не се съдържа. Особено в плодовете и зеленчуците. Бих казала при хората с затлъстяване, разбира се, и децата с наднормено тегло, да зеленчуците да бъдат два пъти повече спрямо плодовете. Защото фруктозата, плодовата захар, много често води до напълняване. Аз ям само плодове или ям по всяко време плодове. Не, плодовете седат само самички. Фруктозата да бъде обработена самостоятелно. Иначе утежнява функцията на черния дроб. В някои случаи може да го доведе и до омазняване на клетките, когато ядем в по-голямо количество тези неща. С зеленчуци и те трябва да седат самостоятелно. Плода сам. Да се бъде самичък. Без да има други неща към него. За да може всичко да се усвои. Зеленчуците могат да се комбинират с всяка храна, така че затова казваме да нямаме обяд, закуска, вечеря, каквото и да е, основно хранене, без да имаме зеленчук към него. Дали ще бъде един домат, дали ще бъде чушка, дали ще бъде салатка с марулка или каквото и да е, каквото. И да не бъде едно и също, разбира се. А какво ще кажеш за туршиите като добавка и като гарнитура? Киселите
краставички, киселото зеле. Перфектен материал. Много са полезни, само че стават много соленички. Грешката, т.е. недостатъкът тук е самата сол. Така че добре би било да ги изплатне малко преди това, за да намалим количеството сол, защото натрия е този, който съдържа. Масните депа все по-големи и по-големички да стават. Турбичките, буточите, които не искаме да ги имаме, но когато кажеш не яща солено, не правете това. Да, ма е вкусно, чудесно. Най-важно е да не се включват преработените храни. Колбасите са тези от този род храни, колбасарските, които са обработени. При там нещата са доста неприятни като ефект върху човешкия организъм. И като сол, и като състав, и най-вече като обработка, с която те се дообработват. Защото не трябва да забравяме, че раковите заболявания са част от доказателствата, които са получени от науката, че червените меса и тези обработени храни водят до ракови заболявания. Това научно световно изследване доказа тези неща като рисков фактор от развитието на рак. Не говорим само за един вид рак, но където и да се направи, винаги се показаха такива резултати. А има ли нещо противоречиво, Дора, за витамин С? Дали витамин С е забранен при COVID-19 или ти го препоръчваш като подготовка на нашия организъм и като и След като се влива интравенозно, за да се участва в част от лечението, но това се прави само в специализирано медицинско звено, никой не може сам да си го направи неуко. Но вземането на витамин С е добре, не е противопоказано. Разбира се, трябва да се проследи кой витамин С, защото имаме най-различни производства и най-различни некачествени витамин С, хайде така да го кажа. Да. По-точно на неща. Да. Но и витамин С, ако го вземаме с храната, има две, разбира се, не изключваме приемането и така, като вид на таблетчиците. Но вземането с храната е най-важният сектор. Защото то участва в общата обмяна. Участвайки в общата обработка на храната, ние фактически получаваме комбинации, които стават много полезни за организма. С зеленчук с всичко се комбинира. Зеленчук може с месо, с въглехидрати, но когато едем, например, месо, и не е добър вариант заедно с месото, с рибата, да едем с млечните продукти. Най-добър вариант, горещо препоръчвам. Всяко едно да си седе самостоятелно, но да се вземе някои от зеленчуците, които благодарение на фибрите правят по-леко смилаемо това, което едем. Препоръчвам, когато децата са по-малки, сменят зъбчета, не могат да дъвчат достатъчно добре, то да бъде смиляно във вид на тюфтенце или да бъде направено непържено или на каквато и да е друга храна, но смиляно. Много често децата не искат риби, мирише им гадно, неприятно им е. Добре е да рибата първо за пържено панирано, въобще не го говорим за това нещо, но за печената риба е много важно. Може тя да се опече в олио, пък даже да не е в олио, вътре да се сложи едно лимонче, да се махне кожата, която дразни децата. Ако я воям в олио, няма да мирише, още от вратата да каже, мирише ме на риба, няма да го ям. Има доста злояди деца. Да се махнат костите от рибата. Много голяма част от децата не иска да я скрива, защото има кости. Това е нещо, което не мога да отличим като сектор. Минаваме на цинк. Той е уникален като състав цинка. И има изключително силен укрепващ ефект за вродената и за придобита и адаптивната имунна система. И двете еднакво ги поддържа във всичка сила. Разбира се, недостигът му води до много тежки ситуации. Да си призная и аз като лекар, знам ги тези неща, но когато трябваше да дойде COVID и да се разрови човек и да види добре, имаме COVID. Как да се противопоставим? И като си направих огромната справка, както всички ние колеги правим, разбира се,
видях, че това са неща, без които ние не можем и не трябва. И не трябва да ги пропускаме, а днеска не. Е, добре, да утре си го купа, утре ще го приготвя на децата. Тя толкова много, липсата на цинк, отслабва имунната система. Истината е, че повишава, ако нямаме, повишава риск от инфекции, от бронхопневмония и различни инфекции на дихателната система и при деца, те стават чувствителни, ето сега и за сезонния грип. Така че тук също трябва да имаме определена грижа. Определена грижа е как да кажем дали ще бъде показател температурата, кашлицата, дали е показател за COVID или за грип. Там си има правила как протича едното, как протича другото. Така че виждаме, че цинка има, се съдържа в толкова много храни, аз ще задържа още малко слайда, че можем да си изберем всяка една от тях. Най-голямо количество има в боба, а всички деца обичат боб. Какво искаш боб? Какво да е печен? Какво да е варен? Аз бях много изненадана всъщност. Той иска боб, баба му го кара да е нещо друго или майка му, защото е чула, че е полезно. Разбира се, в пилешките. Какаото. За децата е хубаво какао да се дава. Разбира се, в определени количества. Но то пък си е вкусничко. С малко млекце и какао може да му направим, защото чай има, то детето не иска чай. Не можем да дадем нещо друго. Сварете му много какао. И с малко млеко, разбира се. Приясно да не бъде повече млеко, пък по-малко какао. Бразилския орех е важен, както всички останали неща. Но от ядките въстъци, кашу, зеления боб, който го обича, признавам си, че аз не обичам зелен боб. Зеления грах е много важен. Нали, говорим за всякакъв вид продукти, защото за някои от тях хората нямат възможност да си ги купят сега. Не може да кажем, и аз ще морски дарове най-скъпите и така нататък. Но той се съдържа във всички други останали храни. Селен не се произвежда в организма. Стимулира имунитет. Абсолютен дефицит в целия свят. Попадна ми една информация, че не знам, около милиард от хората по света страдат от недостиг и липса на селен. Той не се произвежда в организма, трябва да си ги набави с храната. Да, но обработката съвременната на земите, там където съдим, правим и така нататък, не винаги ни дава възможност да имаме достатъчно селен в храните. Той има много мощен антиоксидантен ефект. Истината е, че оптимизира работата на сърдечно-съдовата система. Говорим и за децата, и за възрастните. А пък специално за COVID, той е пряко свързан с всичките тези за мутиране на вирусите на коронавирус. Пряко свързан доказателства за това нещо. От храните, разбира се, най-хубавите за децата ще бъдат ядките. Освен ядките, бразилски орех има най-много селен, затова и при заболявания на щитовидната жлеза даваме винаги задължително селен. При подрастът той не се еде в големи количества, бразилски орех. Никога не трябва да прекаляваме с селена като допълнително прием. Говоря за ядките в случая. Има ги в рибите, в раците, в... И пак да кажа за овес и овесените ядки. Те съдържат и селен, така че не трябва да забравяме. Забравихме да даваме на децата черен дроб. Не се притеснявам, извинявам се, но тук трябваше нещо да се размърдам, че... Така, извинявайте. Черният дроб, нали, той бил вреден. Не, ако не го изпържим, не е вреден. Той има толкова добри съставки. И великите яйца, които винаги трябва да присъстват поне два пъти в седмицата в режима на хранене на децата. Минавам нататък. Да, аз мисля, че ние така увлечени от твоя разказ. Забравих. Може би и колегите, които ни слушат, поне дамите колеги, виждам, че имахме много активни колеги мъже. Георги отново така ни препоръчва червено вино.
Аз благодаря за вниманието, но червеното вино е много важно да се пие. То е с най-добрите оксиданти, както черното грозде да се консумира малко повече, защото съдържа антиоксидантите, ликопен съдържа много, който има много противораково действие. Другите доматите съдържат ликопен много. И когато нашите родители са правили стерилизация на доматите в тези стъклени буркани, когато имаме такава обработка, те съдържат много високо количество ликопен. Когато са сурови, се съдържат всичките витамини С и всички останали полезни сектори, но това стерилизиране на храните е било направо гениално, предадено по наследство. Затова сме били една от държавите с най-добро хранене, освен че имаме най-добри продукти и най-добро хранене. Да. Дора, чудесни неща. Не знае дали колегите, аз си направих вечерното меню за вечерята. Може би колегите са се възползвали от твоите съвети. Аз изключително много ти благодаря. Знам, че имаш много неща да ни кажеш. Ако искаш, извинявай, че те прекъсвам, искам да покажа тези две неща, които съм си сложил, тези лепенчици. Това е за повишаване на енергийния потенциал, физическата сила. Те се използват също много от спортистите, защото повишават дихателния капацитет. Нали, всеки спортист трябва да има достатъчно много. С физическата сила, издържливост и спортните постижения, средно с 35% и малко повече. А пак това за нас, учещите, които работим в сферата на здрач, в сферата на здрач било това. Четеш, учиш, продължаваш се повече и допълваш се, все едно, че си живял в тъмнина, все едно, че не си го учил. Повишава запаметяването. Аз затова си сложих тези лепенки снеска. Концентрацията и запаметяването се повишава. Има много пациенти, които наближава времето за изпити, водят децата си, за да може да ползват тези лепенки, да им сложат тази, за да намали стреса, за да не се притесняват. Много оперни певци, които не пеят в България, съм им дала програма и те се поддържат, поддържам ги години наред. И те казват, доктор Георгиева, свършва оркестъра, аз продължавам да пея, нали? И целите три, целият театър става на крака и аз продължавам да пея. Казвам, добре, да казвате ли? Продължавам, всички стават на крака, спряла музиката, аз си продължавам. Казвам, защото дихателният капацитет е изключително важен. И това е много, много важно за нас. Да, аз благодаря ти, тъй като и нашето време вече финализира. Имаш в чата ти, си концентрирана в представянето на аз, чета внимателно чата, страхотни отзиви от нашите колеги, огромни благодарности, сърчица някои ти пуснаха. Дори, разбира се, въпросът с лепенките, уважаеми колеги, знаете, че ние в ефир не можем да демонстрираме и да показваме марки, предаването няма това за цел. Получавайки тази презентация, вие имате личните координати на доктор Дора Георгиева. Моля ви, по тези въпроси вече свържете се с нея. Аз няма да мога да ви бъда полезна в случая. Оставям ви в нейните ръце. Бъдете здрави, хранете се правилно, спортувайте и ще издържим на COVID. Моля ви, споделете тази информация с вашите ученици, с родителите и с вашите семейства. Желая ви прекрасна вечер. Дора, безкрайно много ти благодаря за това, което ни сподели.